Йоанна, Тони, Евелина, Влади и аз, Василена, сме деветокласници в Солече Свети Климент Охридски в Благоевград. Денят на земята и опазването на водите ни провокираха да помогнем за пестенето на водата в училището ни. То се намира в съвсем нова сграда и за удобство на всички има чешми в почти всички класни стаи. Това го прави най-вероятно училището с най-много чешми в града ни. За съжаление, това често се превръща в проблем заради разхищението на вода. Чешмите се ползват непрекъснато от 7:30 сутрин до 7:30 вечер. За пиене, миене на ръце и чистене на дъските. Струята е много силна и така половината вода отива без да се използва в канала. Състезанието Герой на бъдещето ни подсети да потърсим научен подход за справяне с проблема. След едноседмичен размисъл се спряхме на водните перлатори, които са едни малки джаджи за поставяне на чешмите, и водата внезапно започва да тече далеч по-слабо, без това видимо да се лечи. Разбира се, първо ги изпробвахме сами. Изненадато времето за пълнене на една чаша се удвои, като сложихме перлатора. Ура! Това действаше. Направихме статистически тест, т.е. Влади го направи, защото е най-добър по математика. Аз и моята отбор направихме статистическо проучване, като поставихме на 10 чешми перлатори и засякохме времето, през което се напълва един и същи съд с вода. Това са резултатите, които получихме в качествения белег с перлатор или без перлатор. Приложили статистически студенти те са да проверят статистическата достоверност на разликата в резултатите, които получих. Използвах формулата P-test в Excel. Така отхвърлих нулевата хипотеза, че дебита на водата с и без перлатор е един и същи. Използвахме пластмасово шише и почва, за да стимулираме кръговрата на водата за нашата демонстрация. Оставихме го на слънце и добре, че не падна върху нечия глава на двора. Ще ви представим помощник директора на нашето училище, господин Еленко Велков. Разхищава ли се много водата в училище? Вие вече сте запознати с нашите перлатори. Как мислите, разхищава ли се много или... Моите наблюдения са, че наистина се разхищава много вода. Непрекъснато виждам чешми, които текат. Така че ви поздравявам с вашата инициатива да мотивираме всички ученици от 1 до 12 клас да пестят водата. Мислите ли, че ще има ефект от нашата идея за перлаторите? Разбира се, че ще има ефект. Поне с 30% бихме могли да намалим разхода на вода, но наистина трябва да работим повече към възпитанието във всички ученици. Планът ни беше да представим метода на съучениците си с презентация и опит и да ги помолим да отделят 40 стотинки за закупуването им. Направихме 15 презентации в различни класове. Изготвихме аз и Тони, но най-добре се справихме с учениците, аз, Йоанна и Евелина. Дори учителите ни похвалиха, че ставаме за техни колеги. Най-трудно беше с големите ученици. Те винаги са скептични. Да се изправим пред 10-11 клас не беше лесно за нас. Йоанна се справи отлично с събирането на парите. Майя бива за икономист. Събрахме 70 лева. Проектът ни предизвика интерес от учителите, които вече искат да си поръчат перлатори за домовете си. Ето, че дойде момент и 13 от тях бяха монтирани по чешмите. Фирмата производител дари няколко за каузата. 11-класничката Дани даде рамо на проекта и сглоби това видео. Тя е фотографа на училището. Моля, харесайте снимките и във Фейсбук. Май се справихме добре. Чакаме следващата сметка за вода.